хора, днес ще правим видео на Brawl Stars и ще вдигаме някои герои. Да кажем, да вдигнем Шелито поне 500 купи. Пенито поне, да кажем, 150 купи, а пък аз искам да го вдигнем, хора, на 250 купи. Да се заемаме за работа. Почваме с Шели. Играем на social. И почваме. Хора, ако искат, понеже отваряме стартдропове и тем подобни, сега на кутийките пишете в коментарите дали искате да ви отварям боксовете, понеже аз имам много късмет. И едно момче, когато искаше да ми отварям легендарито, му се падна Драко, от само когато го отворих. И затова, ако искате на боксовете, мога да ви отварям боксовете, ако искате. Добре, хора, Франк го сложихме да спи. Айде, опримо, отивай да хъркаш, Карал. Остави. Само да остава малко Карал, да ти ще вече с таблета, да дадем направо. Победа! Добре, сега добре се справяме. Добре, бе. 500 купи. Още! Игри, ще ги минем. Добре. Плей агент. Да ги пращаме на хъркът. Шелито поне 500 купи трябва да направим. Ще има и други видеа, които в коментарите да пишете кой бройлер да качвам от тия, които съм имам. От тия, които имам. Пишете в коментарите кой бройлер да качвам. Ако искате да ви отварям кутийките, можете да ме намерите във Facebook. Ще оставя линк на Facebook-ът ми. Айде, пратихме го да хърка. Ама и нас ни пратиха да хъркаме. Добре, пейте рано, добре. И уинг стрийка се подобряваме. А целта също и за купите е днеска 1500 купи. Добре. Хора, да знаете, пуснаха новия герой, еднорога. Той е смес от Барли и Карал. Това мога да ви кажа, че той е герой смес от Барли и Карал. Морагът е когато много искате. Аз искам да се борим, а ние да се гледаме. Една ваче, двама на един. И сега като гледам този челендж, който се дава в нашия трио. Добре, хора. Продължаваме. Мелоди. Сега да пратим Мелоди да хъркаш. Мелоди, отива да хъркаш.
Аз ви го гарантирам. Да, нотичките. Гадните. Мамка му. Мамка му. Хора, ако искате още хубави видеа, последвайте и лайкайте. Да. Последвайте и лайкайте, ако искате подобни хубави видеа. Добре, хора. Добре. Добре, хора. Той дигна лесата. Как мисля само? Мамка му! Не, хора! Поне пак се върнахме купите. Останаха 40 купи да вдигнем на Шели и продължаваме другите герои. Не герои, но бролери. Добре. Хора, да знаете, с нощи вечерта значи ми се падна един стар герой. И аз съм викам, че нямам един хубав късмет и ми се падна мити. И гледам кой ми се пада долу. И викам, майко, най-сетне моя късмет да провърви. Знаете ли, че до сега, освен тези 5 легендари, никога от нормален стар герой не ми се е падал легендари. Само от тези 5 са ми са падали. Те не бяха точно падали, ами даване. Не ги дадоха. Сега се завръщаме с поредицата. Този път вече ще качваме и на Brawl Stars. Да. И на каквото искате. Да ви питам нещо. При нас водата спряна ли? При нас цял ден е спряна. Хора, да ги пращаме ли да хъркат? Морти, си идвай да хъркаш. Айде да хъркаш. Отивай да хъркаш. Ти на шелето ли е? Ама чакай, че ми идва друго шеле. Не! Ма чакай малко, то дори не ме докосна е. Мамчето. Хора, стягам се. Стягам се. Казвам ви, стягам се. Стягам се. Let's do this. Сега ще стоим тук да си помисля, че никой няма. Няма да, като ги вземем да издухаме. Ако дойде, да. О, добре, вече ми поставя чакам тук. Чакай да ми гледа сега. Няма да умрем. Пращаме ги да хърка. Пращаме и той да хърка. Той ги прати нас да хъркаме.
Ой. Чисто так. Ну да. Let's go get him. Невозможно, бабушка. Не. Ora потім допомагаємо. Още до никъде не сме стигнали. Бе, слаб съм, просто слаб съм. Let's go get him. Let's go get it. Хора, видяхте ли право тази, че ще връщат кутиите за един евент? Нани. Да се обидели ли някой? Нека да видим дали някой ще се обидели. Това ми пише. Добре, с Спайк се обединихме. И хора, всички искат да се обединим. Чакай да убим с... Сори. Хора, колко се обединява, че умрях. Да бях ги предал, бе! Ма нищо пара. Аз не предавам хората, които са ми приятели. Дори и в играта. Хора, искате ли да се прецелим с другата шея? Само да я намерим. Това ще ли беше? Да. Шели. Hola. Gracias. Не, брате, Ама, чакай малко, не бях ли пече? Много бъркваща игра. Той видео поне 30 минути ще стане. Всички спокойни, само не тия, които магерат. Код, бяга от къчи. Отивай да хъркаш. Да те пращам да хъркаш. Айде хъркаш. Дали някой ще иска да се съюзи? Франк е много прост. Много е прост Франк. Майкъл, хора, става на предното. Искаш да се съюзим? Ама не си да стигнем.
плюс 10 купи. Браво на нас. Най-сетне показахме резултат. Let's do this. Ще поудия, хора! Ще поудия, честно го казвам. Как минус 5 купил? Как минус 5 купил? Хора, отиваме да взимаме друг герой. Моля ви се, хора! Хора! Мизик! Хора! Скъпна Драко! Добре, пас на Драко. Надолу. Добре, хора, добре. Нека го сложим. То сме го сложили. Добре. Сега ще сменим героя, че малко не ни върви с шелито. Добре. 250 купи ли бяха? Май да. 250 купи са лесни с САЩ. На кое да играем? Ай, ще играем на... Ай, на дуелс. Той да можем да вдигнем и тримата, които искаме. Добре. И почваме. Пиперката, Ел Примо и Поко срещу Велик Трио. Хора, може да ми кажете какво прави гаджета на пегито? Защо не разбирам? Ма вече ако толкова ги шили, аз съм мъртъв. One tap. Това беше one tap. Добре, по-шалето. Добре, хвърляй. Ти ми ще не направиш. И сега пиперката. Пипер! Майко, Пипер ми кълчира. Пипер ми кълчира. Айде! Лягай да хъркаш. Или по-точно казано, отивай да хъркаш. Едгар, Джаки и Колт срещу Велико Трио. Добре. И първо ще ми замисля. Аре, Старахило, що бягаш? Хора, напишете ми в коментарите какво прави това гаджето на Шели. Пак на Шели. Не разбера. Хора, той се прецака! Не се. Аз се прецаках. Прати ма да хъркам просто. Ама този път не ги пращаме да хъркам. Хора, няма как да прати Шели да хъркате. Шели ни кълчира нас. Бягай же! Нали знаеш ти телефона да летери? Ти си не можеш нищо да направиш.
изпратихме го да фърка. Хора, според вас дали ще бъде хубаво да върнат кутийките? Според мен, ако ги върнат тези кутийки, играта ще избухне. Пак ми се паднаха ботове. Хора! Да, ботове! Да бягат на кучера! Не направи, браво! Мам! Къде отиде сега да тъпкам? Къде отиде сега? Отивай да хъртай. Не знам какво прави нищо. Добре. Добре, на 51. Не тук сега ще ми трябва харда. Няма да се получи. Отивай да хърташ. Добре, хора! Наше! Добре, хора. Тъй, купите, не съм сигурен по колко станаха. Кой герой колко купи стане, така че нека да видим. Ако сложим пейните тук, това ще бъде нещо по-добре. Взимаме 200 coins. Опа. Хора, ние ги пращаме да хъркат. Да хъркат надолу. Let's go get him. Подценявата е. Супер, стига ще ми подценяваме. Отивай да хъркаш. Bling bling. Сме прати да хъркам. Сме прати да хъркам. Ай да хъркам. Направо не знам. Добре, хора, добре. Има шанс да победим. Първа игра за го на Белс. Аз няма да играя на Белс. Отивам да игра на Soul Showdown. Let's do this. Научим ли да се тимнем солидария? Айде.
Аре, изключително. Да, не знам, че... Ама защо? Bling bling. Не. Сега ми се хвърли, бача, аз съм мъртъв. Братле, стига, бе! Братле, продължавай игра! Ами хора, не успяхме да си постигнем целта, но ще трябва да ви казвам чао и до нови срещи. По-късно към 7 часа пак може да има видео, но за сега чао!